Здравейте! Вие сте с новините от детска телевизия. Здравейте, аз съм Кейт. Здравейте, аз съм Тоша. Първо, водещата новина. Скоро е 8 март, Международният ден на жената. 8 март огрява цялата планета и носи своя дъх през прънте навред, през джунгли, острови, морета, до морските земи скопани след. Браво! А сега новините от страната. Днес силата из цялата страна се провеждат тържества по случай Народния ден на жената. Празнуват се децата от Бузовград заедно със своите майки и баби. Ще видим репортаж по-късната емисия. А сега ред на прогнозата за времето. Днес времето на Земята е типично мартинско с променливи температурни настроения. Над България се очаква да паднат лъчи на благодарност към майки и баби, както и дъжд от радостни сълзи. В вечерните часове майките да се подготвят за циклон на засилени емоции. В района на Бузовград в момента се наблюдават розови облаци от благопожелание. Това беше прогнозата за времето. Останете със спортните новини и Тошко. Здравейте, честит празник! Днешният ден бе богат на спортни прояви. Още ранните часове се проведе маратон в детските градини и работните места. Проведе се и надбягване С какво? с ордански джанти. Резултатът от 4 спортни прояви е 20 на 0 в полза на майките. Силно сега. Те са най-стройните, най-добрите, най-красивите. Още веднъж честит празник. Дете на предаването Бон апетит. Здравейте! Браво! За вашата празнична трапеза сме подготвили една лесна, но много ефектна торта, но много ефектна рецепта за сладкиш семейство. Подгответе се да я запишете. Най-напред вземете една голяма супена лъжица усмивки и целувки. Разредете я с кафена чаша внимание и доверие. Сложете 3 капки обич и компромис. Бъркайте минута-две и добавете разбирателство и отговорност. Подправките с уважение и взискателност и това ги прибавете на вкус. Така ще се получи чудесна торта, а рецептата, както видяхте, е съвсем лесна. Днес мои гости в студиото на Бон апетит са Йоанна, Айкут и Александър. Заповядайте. Кажи каквото имаш да кажеш. Мама, прати ме мама да мия, голямата бяла чиния, но хоп, че дрепна ръката и парченца покриха земята. Аз наведох виновно главица. Мамо, аз съм лоша честница, а мама ме гали по косата, те и да ще се учат децата. Запасах пестилката нова и за работа съм готова. Но нали съм голяма, ще бъда отмяна на мама. Тя да видим сега майките, като стоят много във Фейсбук, какво се получава. Янче? Алекс? Силно. Да, и ухой слушай. Шушу, мушу, шек. Що за глупости ми шушнеш? Боби като човек. Гостите ще чуят, мамо. Силно. Гостите ще чуят. Гостите ще чуят, мамо, не ще школи, не разбра. Исках само да ти кажа, вадицата изгоря. Майките допускат грешки, ето една майка е слушо-мушо, вадицата е изгоряла. Вадицата е изгоряла. Такива неща. Сега да поздравим бабите с една песен, защото и при тях се случват някакви там смешчици.